Известна максима гласи: ако искаш да вдъхновиш някого, не му показвай своите суперсили, покажи му неговите. Следващото видео е отличен пример за това как децата могат да се превърнат в супергерой и наистина да спасяват човешки живот при настъпващ инсулт. Могат ли малките да правят големи чудеса? Отговорът е категорично да. Чудото е това, че децата знаят неща, които трябва да знаем ние. И ако някой може да претвори старата мъдрост, че понякога е добре да се учим от по-младите, това е един страхотен пример. А този пример се нарича Бързи герои 112. Интерактивна здравно-образователна програма, която учи деца между 6 и 10 години и техните близки как да реагират правилно в случай на инсулт и как да разпознават основните симптоми на инсулта. Ако изгубиш сила в ръката ти, ако лицето ти увисне и говорът, ако не е ясен. Трябва веднага да се обадим на 112, да кажем името си, къде сме и да повикат линейка. Думите инсулт и деца звучат леко стряскащо в едно изречение, но родителите бързо се влюбват в идеята. Първоначално е малко страшно, но в крайна сметка е много важна информацията да стигне до децата и да представя по добър начин, като игра. Аз му казах, че това може би ще е най-важният урок, който ще научи през тази учебна година. Имало едно време едно храбро момченце на име Том. Том много обичал баба си и дядо. Бабо, добре ли си? Ало, 112, аз съм Вики Вибянов, намирам се на улица Светлина. Може да изпратите една линейка, защото моята баба получи инсулт и спря говора. Филип – лицето, Андрей – ръцете, София – певицата, Томи – точният и Дари – малката учителка са персонажите, чрез които децата усвояват новите знания. Кой ти любимия герой от програмата? Баба София. Защо? Защото пее много. Безценното на Бързи герой 112 е, че едно дете обучава 6 възрастни. По тези сметки в България информацията е достигнала до над 112 000 възрастни, а програмата е дала резултат и в реалния живот. Аз плаках, когато разбрах за това, защото тази история осмисли всичките усилия, и моите, и на над 1100 преподаватели, които работят по програмата и са посланици на Бързи герой. В Русе 6-годишно момиченце, което премина през програмата Бързи герой, спаси своята баба. Семейството пожела анонимност, но така или иначе беше огромен празник за мен. А какви са били нейните симптоми? Тя е изгубила в един момент възможността да говори, докато са общували със своята внучка. Момиченцето е успяло да разпознае симптома, успяла да провери дали на това наистина е инсулт, защото ние учим децата и на това как да отделят симптома от ежедневната ситуация, след което се обадила на своите родители и така са спасили възрастната жена. При изтръпване на ръката трябва да потикнем човека да изпъне напред. И ако не успее, то това е симптом. Ако се усъмним за говорно нарушение, трябва да го помолим да сформира или повтори смислено изречение. А при увисване на едната лицева страна, трябва да помолим човека да се усмихне. Ако е получил инсулт, не би могъл да го направи. Хората, ставайки проактивни в България, всъщност са нещото, което променя нещата. Лекарите сме си същите, апаратурата е същата. За модерното лечение на инсулт не се изисква особена апаратура, изисква се по-добра организация и основно хората идват по-навреме. А те идват на време, когато могат да бъдат разпознати от своите близки, съответно да се съобщат на бърза помощ и тя да ги отведе където трябва. При своевременна реакция и разпознаване на симптомите на инсулт, човек може да продължи живота си напълно нормално и без никакви дългосрочни последствия.